Добър вечер, уважаеми зрители. Минути след двубоя между ЦСКА и Лудогорец с колегата Васил Костов правим традиционния коментар. Първият, т.е. полуфинал от турнира за купата на България, в един матч, който спокойно наследниците на армейския клуб можеха да победят с поне с 2 на 0, но в крайна сметка резултатът е 1 на 1. Така една досадна глупава грешка в защита костваше победата на ЦСКА. Но така иначе Лудогорец е отбор, който има сериозни футболисти, опасни. Всеки един момент могат да изненадат. И в крайна сметка това се получи при този матч. Развръзката остава за следващия добой в Разград. При ситуацията, при която се намира българския футбол, игра без публика, това на практика няма значение. На практика няма значение как се играе матча. Затова ни очакват 90 интересни минути при това в Разград. Иначе, що се отнася до тази среща? Очаквано ЦСКА започна с променен стил на игра, доста по-офанзивно, доста по-нападателно. Опитваше се да пресира през целия терен. Отзадата няколко пъти се пропука. Бих казал, че в този матч домакините бяха малко по-добри отбор. Не много, но като цяло равностоен двубой. Повече владееха топката, повече атакуваха, повече тръсва победата. Но пак повтарям, Лудогорец е отбор с доказани играчи. Майстор на всяко едно положение. Това се видя и при изравняването. Центриране на Деспотов на външна града. Беше изтървал от защитата футболиста на Лудогорец и отбеляза съвсем непосредствена близост. Така иначе равен матч и остава развръзката за следващия, за след една седмица. Като спортно-техническо ниво не можа да се покаже кой знае каква игра и от двата отбора, просто защото терена беше хлъзгав, имаше мокър сняг по него, по-трудно се обработваше топката. Но мисля, че е един приличен матч за нашите стандарти. Двата отбора в общиница. ЦСК беше този, който повече настояваше. Пенев каза преди мача, че ще се надигават с Лудогорец и го направиха футболистите на ЦСК. Видима разлика от стила на Акрапович, без да казвам, че стила на Акрапович е бил грешния. Просто той си играеше по този начин, там бяха неговите идеи. Но се видя разлика в играта. Не знам ти какво мислиш по въпроса. Аз мисля, че има видима разлика. В подхода поне към играта. Тук ти си специалист, аз. Няма да само специалиста. Значи, ние си говорим за, ние си говорим за отбора с тема. Не знам защо мисля, че за теб ЦСК трябва да е тема табу. Говорим си за мача, говори за Лудогорец тогава. Хайде, като искаш да говори за ЦСК тире София, както обича се изразяваш. Е, най-накрая го каза право. Говори за целия матч. Защо не говорим примерно и за декларацията на Лудогорец преди мача? Волен Чинков с 83% успеваемост пуска декларация против него. Лично недоумявам. Този път рефера за мен стана заложник на войната явно на собствениците на Лудогорец с шефа на съдийската комисия. За мен лично беше абсолютно смехотворна тази декларация, която пуснаха от Лудогорец. При положение, че може би ще объркам точната цифра, но беше нещо от сорта. От 10 мача ръководени на Лудогорец от Волен Чинков, 8 победи, 1 равен и 1 загуба. Така че от тази гледна точка абсолютно смехотворна декларация. От друга гледна точка обаче пък те се изтъкнаха причините за да я пуснат и действително самият шеф на съдийската комисия нарушава собствените си принципи и самият той се противоречи от думите на един матч, защо не е поставен да свири определен съдия и сега пък точно в противовес на това, което казва, назначава Волен Чинков. Така ли не, че знаеш моето мнение, а то е, че Лудогорец е отбора, който най-малко има право да се оплаква от съдии, ако изобщо има такова право. Определено е така. И не мисля, че особено пък преди матч, малко и много казва на съдиите. Показва влияние, не беше да го правят. И ми се струва, че тук Лудогорец падна в собствения си капан. Вместо да окаже натиск върху Волен Чинков и той да свири за тях, хайде да го кажем, се случи по-скоро точно обратното. Макар че червения картон беше кристален, отделен е въпросът, че според мен абсолютна глупост на ТЕКПТ, при положение, че знаеш, че има жълт картон, нарушение в гръб, при положение, че футболиста на ЦСКА тире София е набрал скорост, кристален втори жълт картон, подмината, може би, дуспа за Лудогорец. Спор
Спорно е, но да, спорно е. Може и някой седи биха го свирили това. По-скоро имаше, по-скоро имаше. Но пък да не забравяме, че не веднъж или два пъти, пък и Лудогорец са били толерирани от съдиите отбор. Но... Така или иначе, развръзката остава за след една седмица, този матч не реши нищо, както се очакваше. Просто между двата отбора мачовете винаги са били оспорвани. Аз не помня последните години да има победа с повече от един гол. Ако ти се сещаш, кажи, аз не помня. Много, много давно. Да не кажа колко равен сте имаше между двата отбора. Нали, през есента паднаха 1-0 ЦСКА, но пак с 1-0. Нали, много трудно се надиграват, много трудно може един да наделее. Така иначе обаче трябва да има крайен победител в този полуфинал, но това ще разберем след една седмица. Добре, Жоро, на мен... Местният матч не може да отпълни везните. На мен е ясно, че не ми е толкова интересно, но може би за, за привържениците на отбора, който и ти подкрепяш, им би било интересно мнението ти, какво различно видя при Любослав Пенев. Спрямо това, което... Ами сега не искам да оправя детайния разбор на схемата. Разбира се, доста по-офанзивен футбол. Самите халфове бяха много по-агресивни. Те се казват, които са с понякога футболиста наведнъж. Кейседо, видимо така, доста по-настоятелен. Отбора като цяло беше изтеглен поне 20-30 метра по-напред. Говоря в офанзивен блок. Рамо пресираха играчите на Лудогорец, опитваха се да отнемат топката. Опитваха се да играят модерен футбол, докато при Акрапович нещата стояха малко по-различно. Там се търсеше предимно стабилност в отбраната и след това вече изграждане напред. Много активно се акцентираше върху играта на фланговите футболисти. Тук ЦСКА също е такова по фланга, но имаше доста добра прилична игра, видях и от Тиаго. Така активен, Кейседо активен, Кейта се включи също добре. Йомов можеше да реши мача на практика, но и той раздвижи нещата. Основната разлика е, че в офанзивен план отбор е доста по-офанзивен. Мисля, че ти се съгласи с това. Доста по-масирано атакува и за съжаление този матч ще завърши наравно, в смисъл, че ЦСКА можеше да го вземе. Но пак казвам сега, Лудогорец не са случайен отбор, умело използват всяка една ситуация, то се видеше, че правиха и доста интересни контратаки на моменти. Така че отбор с бюджет 50 милиона, с футболисти, за които плащаме по 1, по 2, 3 милиона евро, това за нашите стандарти е нещо много сериозно. И в крайна сметка, бих казал, в момента това са двата най-добри отбора в България, но развръзката в този полуфинал остава за след една седмица в Разград. Така че ще имаме още един повод за предаване. Така след като има още един матч, така че пак ще направим предаване. Без значение каква е развръзката. Само да добавя, че... Всъщност и в другия полуфинал, също остана развръзката между Арда и Славия. При 0-0. Може би Лудогорец има леко, чисто математически изразено предимство, с това, че вкара гол на чужд терен. Така че ЦСКА при всички случаи ще трябва да вкара гол в Разград. И това е в чисто математически и като резултат, това е предимството на Лудогорец. И Жоро, понеже попита и за моето мнение, за мен пропусна един футболист, който поне от това, което аз видях, игра като развързан, а беше пък пренебрегван от Бруно Акрапович. Синклера? Не. Не Синклер, по лявото крило, бразилеца. Аде? Хайде. Еми, я забих в момента. Както де. Както де, случва се. Особено в ефир. По принцип, целият отбор играеше добре. И особено в офанзивен план се представиха доста по-добре от това, което показаха при Акрапович. При Акрапович нещата бяха едва ли не се търсеше някакъв гол, ако отзад да сме добре, да се подаваме топката, напред плод стане. Това е добър стил за отбор като Локомотив Пловдив, без да подценявам черно-белите от Пловдив, един много симпатичен отбор, който продължава достойно се представяне. Но в ЦСКА, бих казал и в Левски, искам да бъда коректен, на такъв стил не върви. Жоро, се оказал, като сме говорили за мача на Левски. Левски трябва да напада, трябва да мачка, трябва да побеждава. Също важи за ЦСКА. Жоро, Рафаел Енрике. Е привържен, след друго няма. Рафаел Енрике. Да, не, Рафаел Енрике, точка. Рафаел Енрике, точка. Айде, изложи. Наистина, да, беше пренебрегван. Сега игра доста по-добре. Доста така гъвкаво атакуваше по фланга. Той има и не лоша техника, не лоша и линейна скорост има. И допълва се доста добре и с Кейседо, който много мощен, много агресивен футболист. Аз мисля, че работа на Пенев, ако продължава в този стил,
съвсем скоро ще проличи така, разликата и в отношение на резултатите и по отношение на резултатността на отбора. Сега при Бруно Акрапович имаше една серия, която жива мъка беше напреди. Жива мъка. Сега също тези футболисти показват обаче доста по-раздвижен стил, доста по-агресивен, доста по-атакуващ и доста по-приятен за окото. Еми с нова схема, която предполага към по-атакуващ футбол и сега вече с риска да ме обвиниш през трябва, се искам нещо да кажа може би към финала на нашето предаване, което ми направи прекалено неприятно, грозно впечатление. Не, че сме очаквали нещо друго като стартови състави, но за мен не е нормално двата водещи към настоящия момент отбора в българския шампионат да излезат с 22 футболисти, сред които 21 чужденци и един българин буквално за цвят. Както се казва, това е положението. Мисля, че това е крайно неприемливо и неприятно за българския футбол. Много неща са неприемливи за българския футбол, за съжаление, много неща са неприемливи. Но ние сме говорили за мачовете, за след национални отбор мачовете, говорихме за състоянието на българския футбол, за управлението, за начина по който се работи, това всичко е резултат. В интересен момент в България имам все по-малко прилични футболисти. Не казвам, че чужденците са някакви невероятни класи, но това е стара политика. Повечето отбори го правят. Трябва да стане голям прелом като цяло, за да се промени. Някои отбори вече започват да правят тази промяна. На мен също е неприятно. Особено отбор като ЦСКА, който е бил печелил с само български футболисти срещу огромни грандове европейски, сега излезе с чуждестранна колония. Защото не е ЦСКА. Добре, така да бъде. Така да бъде, добре. Джоро, само... Не мислиш, говори глупости, разбира. Нещо съвсем друго исках да кажа. Сега сещам, че при основаването на толку през 2016 година, някъде там в съвсем началните му периоди след прекрастването на Литекс, излезе Стойчо Стоилов в една от телевизионните си изяви и го питах... Виждали някаква промяна в отгоре, той каза, ми да, преди имаха един българин, пак сега няма и толкова, или нещо такова, нямам претенции да бъда абсолютно точен. Еми, ЦСКА Тире София в момента представляваш точно това. Добре, окей. Прекрасно. Знаеш ли някакъв въпрос, някакво да говорим. Трябва прелом в българския футбол, истински прелом. Само, не само да се говори за школите, а трябва да се работи в тези школи, трябва да се създават футболисти. Като стане на 19-20 години да е физически готов и психически готов, да е тактически обучен, да е игрово вече да няма почти никакви забележки, говорят в чисто такава основен аспект. А нашите половината футболисти, младите, без да обиждам никого, все още не може да се подават като хората. Все още не може да се подават като хората. Говоря пас на скорост, овладяване на скорост, повеждане и така нататък. А това са елементарни неща. Жоро, май се отплеснах. Значи, трябва да се работи, истински да се работи. Даже не трябва да се търси резултат сега. Например, на 15 годишни да станат шампиони непременно. Не. Трябва да се развият самите футболисти. Да се работи да създават футболисти. А не с някакви фалшиви резултати, отчитат се някакви дейности. Накрая крайния резултат виждаш. Днеска чета, че кой ни изпревари всъщност? Ирак и кой отбор беше? И Салвадор. Май. Ирак и Салвадор. Жоро, поотплеснахме се. 71-во място. Значи, зад нас е Кабо Верде. Еми, прекрасно. Кога го не получи? Може би при следващото класиране и Кабо Верде ще ни изпреварва. Еми, точно за това казвам, че когато водещите отбори излядат с 21 чужденци и един българин, това е... Така е, но пак ти казвам, че нещата са комплексни. Естествено. Аз съм против това. Ако питаш, мен е най-добре да има ограничение на чужденците. Особено той сега има ограничение на извън Европейския съюз. Тук с европейското законодателство малко ограничава при нас, защото се водим като вътрешен пазар. Но пак има начини. Има начини да се реши. Но за да има начини, за да бъдат регламентирани тези начини, трябва да има и желание това да стане. Явно това желание липса. Това е видно и за така. Всички. Айде да завършим с една прогноза за реванш. Казвай. Ще ми се иска да продължи. Но обикновено в такива случаи се казва, нека по-добре да продължи. Добре. Лека вечер на всички.
Мисля, че така е редно. Нека по-добре да продължи. Окей. Добре, лека вечер на всички. Лека.